пътна и селищна мрежа. От присъстваме двама, третия е възпрепятстван, обадили се. Няма да присъства. Първа точка от господин Богданов, искане на информация за паметника ни. Аз смятам, че това паметник добре сме го изкоментирали, казали, знае се къде ще е. Господин Богданов явно не иска да чете и пуска само докладни да ни занимава за политически според. Извинявайте. Ей, я познах много, как ще стане. И аз смятам, че тази докладна трябва да я вземем за сведение. Аз съм на същото мнение. Всеки път едно и също, колко пъти да се отговаря, Ние се занимаваме, той не идва дори на общински съвет да каже за какво става на въпрос. Поне да дойде да се разберем, да с две думи повече да не иска информация. И предлагам да го вземем за сведение. Аз съм за. Значи, вземем го за сведение на господин Богданов. С 2 гласа за. Да, от двама присъстващи. Добре, становището на комисията, докладната записка да се приеме за сведение. Да. Добре, готово. Така. Втора точка, изменение на наредба за опазване на обществения ред в община Мирково. Като прегледах тук какво е написано, аз съм за, защото това нещо трябва да се спазва. И тук съм за. И аз. Докладната е с проект на решение. Да. Добре, значи с 2 гласа за от двама присъстващи проекта на решение в докладната записка да бъде Да бъде прият точно така. Добре. Трета точка. Изпълнение на наредбата за организация на движението на територията на община Мирково. И тук съм за вас. Проекта на решение докладната записка да бъде приета. По трета точка, пак Да. 2 гласа за. Добре, готово. Да. И четвърта е актуализацията на бюджета. Аз искам само по точка капитално нещо се наложи в последния момент да имаме фактура за плащане на строителен надзор на път в Каменица, който вече е готов. За в Каменица го. Да. И сега се налага да платим на инвеститор, за да може да движи обекта. 10 654 касае фактурата. Ще взема 6330 от дейност 2606 улици Смолско, тъй като Смолско не е почнато, където е точка 3.5. Ама това е следващата докладна капиталовите. Ами тук са и актуализацията. Аха, добре. Да, 6330 взимам и там ще останат 0, защото няма да ги ползвам. Отиват в 4.1 рехабилитация общински път 3304. Там са минус 16 546 и стават 27 154. И отзад в 4.2 от рехабилитация общински път Бенковски взимам 4324, вместо 27905 остава 23581. Това е. Просто трябва да плата, защото хем ще влезе в 90 много, хем вече път е готов на камера. А пък пари от мене да влезе сега не, това се не сметва на собствено. Ти де факто взимаш едните и даваш... Да, взимам ги от едни обекти и ги прехвърлям, но понеже отчета за капиталовите ми е по пътища,
по села, по УПИ-та Да. и аз трябва точно така да ми решението на Общинския съвет. Просто нищо не изменям. Вземам Да, да, да. един друг. Това е. Звучи колко ви Еми, тук съм за. Аз и аз. По четвърта точка за актуализацията на бюджет 2024, проекта на решение да Решението бъде на прият с записка 2 да гласа бъде за. прието. Да, да. Добре. И по пета точка. По пета актуализация на капиталовите разходи. То е с това. Едно. Да. Да. За. И тук сме за. Добре. Аз съм готова. Добре, благодаря ти. Значи комисията по устройство на територията приключи. Благодаря.